Добър вечер, вие сте с новинарник. Още 3 пропилени минути от вашия живот. Дни преди изборите за Европарламент, Бойко Борисов строи редиците на ГЕРБ. Вие сте силата на ГЕРБ. Искам да работите неуморно и всеотдайно за нашата победа на изборите. Следва откровен разговор с пилота на самолета на българската авиация. Какво искахте да споделите с нас, майоре? Помощ! Защо крещите, майоре? Защото ще вали! Невероятно! Бяла лястовица се появи в центъра на София. От място на събитието включваме операторката ни Рали Петрова и репортерът ни баща ми. Срали сме в центъра на София! Татко, защо си в ковчег? На тези години гледам да съм винаги с ход напред, миличка. Иначе тук хиляди хора се стекоха да видят бялата лястовица. Но Лудогорец и орлицата им отново доказаха, че не търпят никаква конкуренция. Следва репортаж от 3285-тият концерт на дует Ритон в зала 1 на НДК. Живеем спокойно, разумно и просто. Не вярвате ли вие? Елате ни на гости! Ред е на международните новини. Вижте неизлъчвани кадри от зачеването на сина на принц Уилям и Кейт Мидълтън и бъдещ престолнаследник на Великобритания Джордж Александър Луи. Заповядайте, сър. Влезте. В никакъв случай, сър. Няма да е джентълменско. Влезте вие. Айса! Булгар! Булгар! Следва рубриката ни «Де да беше истина». Днес тя е посветена на индианския вожд Винету. Книга, която всяко дете трябва да прочете. Това беше всичко от нас. Гледайте ни и следващия път. Какво ми става? Не мога да кажа Л.